Дами и господа, добре дошли в следващият епизод на Guts & Glory. И предишния път изиграх ето тези писти, мисля. Да, тук всичко е изиграно. Не изиграно, почти. Да, почти всичко е изиграно. Изиграхме това първото Day in the Park. Ето ги таката. И Welcome to the Happy Valley. Трябва да изиграем 1, 2, 3, 4, 5, 6 всъщност. Ако това го броим. Сега, с кой да играем? Аз ще играм с това, защото това нещо не ми харесва с тази количка. Това какво е? О, това са стериони! Аха. Окей. Леко, технично. Това го помня, имаше едно такова подобно ниво. О, да, това го помня. И не беше много яко. Как се рестартираше? Аха, добре, тая. Това го помня. Беше подобно и беше много гадно заминаване, защото трябва да застанете е така по средата, да се изстреляте насам, да не паднете нагоре. И сега тука... Как трябва да се обърна? Майко, станах на части! Чакай. Това трябва да е по-лесно. Не знам... О, трябваше пусна това, бе. Да, бе, верно, има бустовица. Ага. Окей. Ударих си главата. Чакайте сега малко. Ой. Това беше тежко извъргане. Така. По средата, леко технично. Штоинг, мама мия. Оп! Умале! Добре, там трябва да направя жруп лупинг, че и да се обърна, обаче не знам как да се обърна. Ей, сега ги правим обаче. Чакайте така сега. Така. О, леко този трион на него. Така. Жлюп. Нещо тече от мен. Добре, явно не трябва да... Първият път го минах толкова лесно. Явно не трябва да даме бустовица. Ще дадем бустовица, чакай като минем горе. Оп, леко този трион на него. Аха. Аха. Штоинг, мама мия. Така. Окей, леко. Добре, сега как да се обърна? Как се обръщам? Аз летя! Ауч! Ти що не стара? Жлюп! Аре бе! Абе, защо толкова резко влиза това, бе? Ето, значи си. Майко мила, тос няма крак. Няма нищо. А! О, ес, изсвърлих дребния! Адиос, мочачос! Това беше много яко изхвъргане. Ама сега не мога да се кача. Ауч! Не знам как трябва да се обърна. Как се обръщам? Така, жлюп. Добре, леко, технично. Силно положение за въртане. Как се обръщам? Не го прецаквай. Не го прецаквай. Сега ще пробвам да направя така. Штоинг! Ес! Не. А, дребния го няма. Ей, я чакай нещо да пробвам. Чакай. Ха-ха, дребния го няма. Така, стой. Това ще отнеме сигурно повече време, но... Но пък, ако пък стане, що пък да не пробваме? Чакайте сега, ще се върнем насам. Е така, под тротуара. Под тротуара, госпожо, това е... Да, съжалявам, но на тротуара не се спи. Не дайте да спите на тротуара. Така. Ето тук сега правим едно леко захождане. Задна. Оп. Лек. Така. Леко бе. Добре. Резко. Дай му. Аха. Жлюп. Не! Да му съм. Чао! Но ме радва като древния и се изхвърчи като парашут. Дуу! 16-ти опит. Подред. Yes! Аха! Не паре. Yes! Господ! Уи! О, не! За малко да стане жлюп. Низо е. Окей. Така, чезир. Тук мога да... Аз ще пробвам пак то. Защото не знам какво точно трябва да се прави. Май трябваше да взема ТВ-то. Да, му стане ви! Нищо, следващата. Следващата ще взема ТВ-то. О, всъщност добре, че не взеха ТВ. Не можеше да взема ТВ-то. Абе, не знам. Уоу, кой крещи, бе? Какво става, бе? Чакай. Писта! Минавам! О, майко! Стрелят ме с гюлета, колят ме, майко, стрелят ме. Така, добре. Добре. Моли!
Окей. Окей. Той малки го изсвърли като парашут. Ами сега на къде? През вратата? Не! Как бе? Ой! Добре, добре! А, това е било чекпоинт. Окей, добре. Там е финала. Писта, минавам. Здрасти, чао. Това беше лесно. Джони и Джимми. Давай, давай, Джони и Джимми. Ой, това май го помня. О-хо-хо, стана жлюп. Чакай, чакай, чакай. Трябва с по-слабо положение да направим така. Аха. Мхм. Не, не, не. Абе, дъмо се не види. Чакай, чакай, това гюле трябва да го избегнем колкото се може повече. О, как се размина! Окей. Окей. Така. Това е мина! Това са ножове? Олеле, мале. Аз съм господ! Не ме свъргай! Леко! Леко! Тъмо се не види. Ой, това го помня. Те са ги... Подобри ли тия нива? Защото и това го помня. Така. Оооо! Това беше! Гледай как се гаврят с беззащитното ми тяло, бе стрелят с стрели. Ау! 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 Искам да фана чекпоинт! Чекпоинт! Какво то? Каква е? Ауч! Окей, добре, добре. Така, перфектно. Ой, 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 ой. Не дигай задна. Изправи. Гръбна като рушач. Аха, и това го помня. Мале, как минаха без да искам? Като на магия. Окей. Okay. Без проблеми. Без проблеми! Ау! Окей. Okay. Уи! Е, това беше тъпо! По-перфектно, това не може да минеш. И не ме пусна. Тъпо нещо. Окей. Okay. Добре, съгласен съм, предполагам. Ready, set, go. Не, това го помня. Това беше много гадно. Маля, маля, тук следват само гадни вече. Маля, не искам да чупя втора клавиатура. Блок. Това беше много отвратително. Ти какво правят на планината, между другото? Не знам дали видяхте, имаше двама, които просто стоят и си гледат на планината. Така, трябва по средата. Това не беше по средата. Абе, да му се. От тази музичка каква е някаква такава мотивираща. Инспирирах се. Аха. Жуп. Уи-хи! Дребня го няма. А, чо. Живей. Добре, това беше по-лесно, отколкото си мислех. Явно ставам прекалено добър на тази игра. Това финала ли? Давай, руска я, блят. Майко, вижте как са ми краката, бе. Вижте ми крака, бе! Вижте ми крака! Това мисля, че последното това ниво може и да не е. Яйкс! Ама, фанах чекпоинта, така че... Штрайк, мами! Ауч! Това са бомби! Мали майко, мила... Мали. Добре, така. Тук просто... Щях да кажа... Просто давате резко газ, обаче явно с резко газ не се получават нещата. Окей. Okay. Мале, как ще да го мина от първия път? Окей. Та-та! Завърших с половин бут! Ама го завърших! Да, това се казваше Meat Grinder. И го мина за 17 секунди. Явно сигурно е много зле това. Но, вече отключих. Ето това чудо. Това ще бъде за този епизод. Следващия продължаваме с още от тия официални нива. Тук между другото има някакви комьюнити тракове, така че тях ще ги видим. Както казах, вие може да мисля, че да ми правите някакви писти. Не знам точно как става, но ако успеете, напишете как се казва писта в коментарите, ще я намеря и ще изиграя.
и ще се видим в следващия епизод. Довиждане!